Македонска наденица Кен за всеки фен. Нищо не съм измислил. Кренвирш Кен за всеки фен. Хората много добре, специфен менталитет, не лош хора, много добре. Кренвирш Кен за всеки фен. Животът е миг. Затова всеки трябва да живее живота си... Глупости. Дебърцини Кен за всеки фен. Иска да кажа на жена ми, че категорично заявявам, че няма да ям спанак, рукола, коприва и всякакъв друг фураж. Шунка Кен за всеки фен. Имам страшна идея за реалити. 8 мацки ми носят храна, а аз ям. Кренвирш Кен за всеки фен.